Историята на хан Аспарух. Преди повече от 1300 години в далечните степи на Източна Европа и Централна Азия се появява един народ. Това са прабългарите, народ от смели конници, известни със своята дисциплина, военни умения и силни владетели. Един от най-великите сред тях е хан Аспарух, владетелят, който ще създаде българската държава. Аспарух е син на великия владетел Кубрат. Кубрат управлява могъща държава, известна като Стара Велика България. Тази държава се намира северно от Черно море и обединява множество български племена, устоявайки на натиска на големи империи. Според легендата, преди смъртта си Кубрат събира своите синове и им показва урок. Той им дава сноп от пръчки и ги кара да го счупят. Никой не успява. Но когато пръчките се разделят, една по една те се чупят лесно. Кубрат им показва, че силата е в единството. След смъртта му обаче братята се разделят. През 7 век държавата започва да се разпада под натиска на хазарите. Аспарух повежда част от българските племена на запад, търсейки нова земя, където народът му да може да оцелее и да се развива. След дълги години на преселения, Аспарух достига до северните брегове на река Дунав. Там той открива стратегическо място. Тук българите изграждат укрепен лагер в областта Онгъл, защитен от реки, блата и природни прегради. Аспарух започва да укрепва позициите си и да създава съюзи с местните славянски племена, които също воюват срещу Византия. По това време Византийската империя е една от най-силните държави в света. Императорът не може да позволи нов народ на границите си. Затова той събира голяма армия и тръгва срещу Аспарух. Войските на империята достигат до укрепленията на българите в Онгъла. Но мястото е трудно за нападение. Блатата затрудняват византийската армия. В решителния момент българските конници атакуват. Настъпва хаос в редиците на византийците. Армията се разпада и започва отстъпление. Това е една от най-важните победи. През 681 година Византийската империя е принудена официално да признае новата държава. Така се ражда България. Българите се установяват на юг от Дунав и започват да изграждат силна организация. Постепенно се появява първата столица – Плиска. Аспарух е не само велик военачалник, но и мъдър владетел. Той обединява българи и славяни в една обща държава. Смята се, че Аспарух загива около 700 година в битка срещу хазарите. Дори след смъртта му неговото дело продължава. Днес Аспарух е запомнен като основателя на България. Неговата решителност създаде държава, която съществува повече от 13 века. Всичко започва с един владетел и един народ, който отказва да изчезне. Това е историята на хан Аспарух, човека, създал България.